Откакто съм с тази Honda, имам проблеми с студения старт. Двигателя хълца, прекъсва докато загрее, не работи добре. Какво ли не опитах? Водих я на майстор, изчистихме карбураторите, сменен сервизен комплект, нови гумички, игла, всичко. И пак не ще да работи. Майстора ми каза, сменяй мотора. Само така ще оправиш. Обаче мисля, че разбрах какъв е проблема. За целта трябва да се наврем ниско долу и да светнем с фенерче. Да видим дали сега ще успея да ви покажа. Така завършва кабела на смукача. Това е игличката, която влиза в карбуратора. Доста е прибрана от тази страна. Като дръпна смукача, жук, и се припира до край. Даже опира. А от другата страна, вижте колко много виси. Готова е да изпадне. Дори да издърпам смукача, не се прибира до край. Тази очевидна асиметрия създава и проблема. При дръпнат смукач, този карбуратор не вкарва достатъчно гориво в предния цилиндър. Практически иглата си остава вътре. Докато задния, може би работи с по-богата смес, дори и когато е отпуснат смукача. Защото неговото положение е по-прибрано от тази страна, дори когато е дръпнат. Фактически жилото е асиметрично. От тази страна виси твърде много, от другата страна е твърде издърпано. Дали може да се регулира? Как мислите? Проследявайки жилото на смукача, стигаме до това място. Тук е и разклонението. Разбира се, под всички кабели. За жалост, то е капсуловано и не може да се регулира по никакъв начин. Да. Honda продава това като отделна част, абсолютно цялото. И както може да се досетите, за такива стари машини няма наличности. Така че не мога да го сменя с оригиналната си част. Какво да правя? Идеи? Нямам друг избор, освен да започна да разглобявам. Това се случва първо като се махне задната седалка, след това предната, декоративната стойка на резервоара с уредите и разбира се самия резервоар. На този мотор резервоара е много интересен. Ето вижте, по средата е кух. Това е малко така фиктивен. По-голямата част от горивото е тук в долния резервоар. Този е малко за красота. И накрая измъкваме филтърната кутия. Айде излезе. Филтъра съм го чистил съвсем наскоро, така че няма да се занимавам с него. Ако искате да видите как се чисти филтър, вижте видеото, което излиза като линк горе. На този етап вече имам достъп до кабела на смукача и мога да го измъкна без никакви грижи. Но преди това искам да ви покажа неравномерната работа на дядо Шадо, от която се оплаквам. Ето сега един истински студен старт. Контакт, смукач, изключваме стопа, старт. Така, сега ако сложа ръка, ето тук, усещам как дърпа, смуче, а тук не. Мога изцяло да затапя този карбуратор и си работи. Работи по същия начин с и без ръка. Тоест, единствено задният цилиндър в момента върши работата. Ако го закрия, угасва. Докато този няма никаква файда от него. Май го задавихме. Ето, тръгваме. На един цилиндър. А смукача е опънат. Трябва да видим сега, ако дръпнем жилото. Ето така вече работи на два цилиндъра.
така отново на един. Именно това нещо трябва да излекувам. Сменяйки жилото, разбира се. След малко разглобяване, кабела е измъкнат и лежи на земята. А с какво ще го заменя? С друг кабел. Само че не можах да намеря за Honda Shadow 86-та година. Това е за Honda VT1100 Shadow 2002 година. Ако ги сравним двата кабела, ще забележим, че има малко разлика. Този за 2002 година е по-дълъг, което е хубаво. Щом не е по-къс, значи добре. Хубавото е, че игличките са абсолютно същия размер. Измери ги с шублерчето. Всяко едно размерче съответства. Така че няма страшно. Директно слагаме тези. Това, което проверих е, че дължината на жилото абсолютно съвпада между предния и задния цилиндър. Докато можете да видите много ясно стария кабел, как едното е доста по-прибрано от другото и всъщност това ми създаваше проблемите. Така че този кабел го прибирам в кашона, пазя си абсолютно всички стари части, за да мога да правя сверка и в бъдеще, и слагаме този. А къде намерих този кабел и откъде го поръчах, съм ви казвал в едно друго видео как пазарувам части за стария си мотор. Може да видите линка, който се е показал вече. Там горе, нали знаете? Сега да свържа този кабел. Дали ще ми създаде проблем, че е по-дълъг? Как мислите? Или може би ще е по-добре. Това нещо влиза тук вътре, даже си има гумено уплътненице, докато моят стария кабел нямаше. И се завива. Измъкваме тази част, защото трябва да застане ето тук. Прекарваме го и затваряме. Понякога не разглобяването, а сглобяването е по-трудната част. О, сега слиза долу. Ще видим като го монтираме. Да. Рете на съединителя и огледалото. Само да внимаваме да не го счупим. Сега, всяко да си отива на място. Ти си тук за задния цилиндър, а ти за предния. Да, дългичко е. Ще се навие тук. И да поставим игличките. Пружинка и игличка. Разбира се, и от другата страна същата работа. Вкарваме го. Всичко е сглобено, всичко е на мястото си. Време е за още един тест. Смукач. Вау! Колко по-високи обороти от преди! И сега и двата цилиндъра смучат. Ето, усеща се как заглъхва и от този. Да. Доволен съм. Доволен съм. Добре, с новия кабел всичко е наред. Поставяме резервоара и излизаме да покараме. Чао и до нови срещи!